Арави. Я виж. Чай този път да запълним къщата, къде оставаме, че. Ави, виж моето момче. Ей, ела да видиш. Хайде. Я седни долу. Не, седни. Дай лапа. Не, дай лапа. Той си легна. Сега ще го накарам. Седни, чакай, седни долу. Дай лапа. Стани горе. Стани, чакай, спри. Спри се. Ма дай лапа. Дай лапа. Марал, дай другата. Дай другата. Седни първо. Дай лапа. Марал, дай другата. Другата сега. Дай другата. Дай ми другата. Чай ти дам награда. Стой. Заповядай. Хайде. Дай му. Ела тук, че там има кучета. И са. 5. Ела тук, веднага. Ела. Ако дойдат аз, ще трябва да се разправям. Така че ела. Аре, момчето. Не. Ави. Не, братле. Ела тук. Ави, ела тук, момчето. Тук. Ела. Не спирай. Ела. Ави, ела тук. Добре. Няма награда. Сай да дойдеш, няма ти дам нищо. Ела, бе. Ела тук. Ела, я седни долу. Изпусна си шанса за награда. Да, изпусна го. Трябваше да дойдеш първия път. Сега ще седиш без наградка. Я излез оттам веднага. Ей!